През юли Европейският парламент взе решение за създаване на специална парламентарна комисия, която да оцени степента на терористична заплаха в Европа. Това ще стане след като се анализират и оценят фактите, предоставени от правоприлагащите органи на държавите членки, компетентните агенции на Евросъюза и експерти. Комисията ще предложи мерки, които да подпомогнат Европейския съюз и държавите членки в предотвратяването, разследването и наказателното преследване на престъпления, свързани с тероризма. Специалната комисия ще идентифицира и анализира недостатъците и неизправностите, позволили да настъпят скорошните терористични атаки в различните държави членки. Ще бъде направен също преглед на съществуващите мерки и ефективността на контрола по външните граници, за да бъдат спирани физически лица да влизат в Европа с фалшиви документи. Трябва да бъде направен и анализ на обмена на информация между съдебната власт и разузнаването в държавите членки. Евродепутатите ще оценят и европейското законодателство в Европейския съюз за борба срещу тероризма и неговото прилагане на национално ниво. Спецкомисията ще обърне особено внимание на мерките и механизмите за защита на жертвите от тероризма. В края на своята дейност ще бъде изготвен и доклад с препоръки. Първото заседание е предвидено за утре.